живеем в едни такива болни времена вече няколко години. Ликува ли обаче изкуството? Надявам се. Някога в античността античните театри са строени до такива заведения, в които са се събирали болни хора. И така са имали претенциите, че взаимно си помагат. Надявам се, че това не е просто прищявка. Наистина, поне опитите са ни да се опитаме да извадим и себе си, и тези, които ни гледат от този кошмар, през който преминахме с пандемията от COVID. И когато човек си помисли, точно в момента, в който си помисли, че е на дъното, се оказва, че тепърва потъва. Аз винаги съм си мислила през тези 2 години и повече, докато сме в пандемия, че точно тази лоша ситуация, която е свързана с нашето здраве, ще ни направи по-добри хора. Дали станахме по-добри? Не станахме по-добри, защото не сме добри. По-добър би могъл да стане човек, който е поне малко добър. А когато е много лош, как да стане по-добър? Много сме лоши, много сме невъзпитани, много не се обичаме, много сме нетолерантни, много сме изолирани, много сме си самодостатъчни, егоистични. Ужасни неща. Ужасни неща. И тази пандемия при всички положения, ако в нещо ни помогна, е да се огледаме и да се усетим къде сме. Защото се бяхме забързали ужасно много. Защото не си обръщахме внимание абсолютно. А сега се огледахме около себе си и най-малкото семействата си видяхме най-накрая. Да. Наистина бяхме през глава, всеки по своя път. Но когато се огледаш на улицата и обществото и виждаш, че не е нещастливо и не е така, не готово да помогне. Да, и за съжаление тази пандемия не ни помогна, а напротив, мисля, че влоши нещата, защото статистиките за домашно насилие и насилие сред деца точно в този период са увеличени наистина с много проценти. По нашите ширини да си побиват децата и жените е нещо много често срещано и се намира за нормално. Това е сериозен проблем. А какво обича да гледа българската публика и какви представления имате вие в момента в театъра? Ами, не само българската, световната публика иска да гледа комедия в по-голямата си част. За да забрави ежедневието ли? За да наистина да се забавлява. Иска забавление. Нормално човешко стремление е да се забавляваш. Има театрална публика, която отива, за да гледа сериозните пиеси с изискване. Има театрална публика, която е гледала последните 40 години абсолютно всичко. Нали? Не говоря за тях, но масовата публика, тя иска да се забавля. Аз самия искам да отида и да гледам нещо, което да ме разведри, разбира се. Но театър Възраждане и аз и моите колеги се опитваме да държим ниво, в което да има и комедии, без те да са булевардни, без те да са плоски, елементарни и злободневни. Много не харесвам такъв театър. Опитваме се да имаме добри спектакли. Разбира се, изключително важно е да имаме Чехов в репертуара си задължително. Как се стига от сцената на театър Възраждане до сцената на София Fashion Week? Доколкото знам аз, представлението Алиса в страната на чудесата, да, съвсем скоро ще има премиера, нали, да, така? На 30-ти този месец трябва да излезе. Мира Бачварова е човека, с който не за първи път работим, слава Богу. Мира е много креативна, много готина. Измъчва ни, разбира се, защото костюмите, които
ни прави, са изключително атрактивни, но са много мъчителни за носене. Тези са сравнително така търпими, но аз съм в предната и работа в театъра ме облякла като Мирилай-лай и трябва да ви кажа, че то ми тежи. А от 2019 година в болницата се извършва роботизирана хирургия с апарата Да Винчи. Какво представлява тази система и защо се нарича златен стандарт в гинекологичната хирургия? Майчин дом, освен болницата с най-много раждания в страната и с най-голямата неонатология, тук имаме обикновено около 100 бебета, които отглеждаме, някои от които са по 400 грама и стават големи, зрели, здрави хора, е болницата, в която се извършват най-много гинекологични операции. През последните години гинекологичната хирургия се модернизира изключително много и по-голямата част от операциите, които ние правим, вече ги правим лапароскопски, ендоскопски, без да отваряме корема на жената, така че да имаме максимална атравматичност, т.е. да не травмираме женски организъм, да няма голяма кръвозагуба, да може жената бързо да се възстанови и да бъде по-бързо при своето семейство, не за сметка на качеството, дори напротив, тези операции, освен че се понасят по-добре от женски организъм, са и по-ефективни, защото има много по-често, много по-добра визия на анатомията и така нататък. Върха в ендоскопската хирургия е роботизираната хирургия и в това отношение робота Да Винчи, който имаме в майчин дом, вече 3 години, е така най-модерното средство за ендоскопска хирургия, абсолютен лидер и хегемон в хирургията в цял свят. Ние правим много голям брой операции във всяка област на оперативната гинекология, най-вече в онкогинекологията, оперираме различни видове гинекологични ракове, също така в областта на урогинекологията при жени, които имат проблем с задържането на урина. Също така оперираме различни тежки доброкачествени състояния, едно от които е ендометриозата, например. На мен би ми било интересно, аз смятам и на нашите зрители, да разкажем как точно преминава операцията. Необходимо ли е да се сложи опойка като при стандартните операции? Колко време трае самата операция, може би в зависимост от това какво оперираме и съответно възстановителния период след това, различен ли е, колко време отнема, по-бързо ли се възстановява пациентката, предполагам, че да, от стандартна операция? По отношение на анестезията, тя е обща анестезия, пациентката спи и не усеща нищо по време на операцията. В крайна сметка става дума за една коремна операция, макар и да не се отваря коремната стена. Операциите продължават имат различно време оперативно, в зависимост от сложността на операцията. Някои операции могат да продължат и часове, 3, 4, 5, 6 часа, в зависимост от сложността на операцията. По отношение на възстановяването, изключително бързо е. Значи, просто ние скъсихме времето за възстановяване в пъти. За някои операции, при които се лежеше в болница 7 дни, в момента изписваме жената на другия ден. Аз имам пациентки, които може да изпишеме и същия ден. Но какво е усещането, когато, както ти сама каза, отгледаш, така да се каже, този ембрион и след това го давате на лекара, който помага на семействата, страдащи от безплодие, и те вече си имат дете. Какво е усещането да видиш целият този процес и на финала да видиш едно здраво бебе, което се е родило? Това може да го усети и да го изпита само моите реално колеги, да ме разберат какво точно означава. Наистина, от нещо съвсем микроскопично и съвсем мъничко видимо под микроскоп, реално да се създаде човешки живот. Така че наистина професията на ембриолога е божествена, защото успяваме да се докоснем до създателя на света. Защото когато един
един човек има проблеми с стерилитета, обикновено тези хора са изключително гневни, защото тяхната болка е насочена дори и към Бог, защото не могат да имат поколение. Така че благодарността, щастието в очите на хората е нещо, което е несравнимо и нещо, което не може да се опише с думи. Колко вида стволови клетки има? Основните видове стволови клетки са няколко. Тези, които се взимат от умбиликалната кръв, или това е кръвта, която циркулира в пъпната връв и в плацентата, са така наречените хемопоетични стволови клетки. Хемопоетичните стволови клетки ги има и в тъканта от пъпната връв, но там основно присъстват мезенхимни стволови клетки. Това са клетки, които са регенеративни клетки, които могат да се използват за изграждане на различни органи, кости, мускули, хрущяли. Интересното е за мезенхимните клетки, че те могат да се размножават. Разбира се, има плацентарни клетки, клетки, които се намират в хорионните възи. Ние сме единствено компания в България, която предлагаме комплексно съхранение не само на хемопоетичните стволови клетки и на мезенхимите, но и съхранение на плацентата, от която могат да се извлекат тези клетки от корионните възи и плацентарните клетки, които също се припокриват до известна степен с мезенхимните клетки или клетки, познати в регенеративната медицина. А споменахте съхранението на стволовите клетки. Колко време могат да бъдат съхранените? Реално стволовите клетки нямат срок на годност. Много е важно медицинските стандарти, при които се съхраняват стволовите клетки. Първите съхранени клетки са през 69-та година в САЩ, т.е. вече над 50 години. Т.е. ако компанията спазва всички необходими медицински директиви и критерии, те нямат срок на годност. А какви са предимствата или пък недостатъците при единия и при другия метод? Има ли някакъв риск? Процедурата по взимането на стволовите клетки е абсолютно безболезнена, не удължава родовата дейност, а реално тя може да се извърши независимо дали дамата ражда нормално или избрала секцио или по медицински причини. Обикновено раждането протича в три етапа. Когато бебчето е родено, това е момента за взимането на кръвта от пъпната връв и от плацентата. Следващият етап на раждането е плацентата да се роди. Тогава се взима и тъканта от пъпната връв, както и ако семейството избрало съхранение на цялата, нали, плацента. Обикновено съхранението на умбиликалната кръв, на тъканта от пъпната връв и взимането на плацентата, тези клетки, е хубаво семейство да изберат съхранението на всички видове стволови клетки, защото, пак казвам, медицината изключително динамично се развива в тази област. Заболяванията и списъка са заболяванията, които доказано се лекуват с стволовите клетки, се актуализира почти ежедневно. Така че съветвам семействата да изберат именно съхранението на всички видове стволови клетки, за да могат да се възползват от приложението в различни така терапии. А ти спомена в началото, че стволови клетки могат да се вземат и от пулпата на млечния зъб. Това прави ли се в България и с какво този метод се различава от този, който се случва при самото раждане? Да, прави се в България. Стволови клетки има и в пулпата на млечен зъб, като, разбира се, тези клетки са само един вид клетки. Това са мезенхимни стволови клетки. Като тук трябва децата да имат определени критерии, на които да отговарят. Обикновено млечните зъби, знаете и вие зрителите, да, че падат между 5 и 12 години. Трябва да има определена стерилност. Трябва да е малко разклатен зъба, за да може да бъде изваден от стоматолог квалифициран. И количеството на взетите клетки е изключително малко. Качествената клетка, пак повтарям, е само тази, която се взима по време на раждане, защото дори в момента на самото раждане вече организма, самото бебе, то започва да пораства. Дори на следващия ден качеството на клетките е вече по-различно от това, което е взето по време на раждането. А начинът на съхранение идентичен ли е?
Нали, стана ясно, че процентно възможността за излекуване е доста по-малка, но съхраняват ли се по същия начин? Да, те се съхраняват отново в азот на определена температура ниска, за да може да се запази качеството на мезенхимните клетки. Обикновено, когато в лабораторията и в ламинарния бокс пристигне проба и пак казвам, тя премине през качествен анализ, тогава тя се поставя на фаза изпарение на течен азот и постепенно се достига до най-ниската температура, за да може да не бъде шоково замразяването на клетките и тези клетки след едно размразяване да отговарят на абсолютно същите високи критерии, като виталност, като качество на самата клетка, за да има успех в едно евентуално лечение. Какви са новостите във вашата област? Какво ново се случва и какво да очакваме в съхранението на стволовите клетки от тук нататък? Нашата компания непрекъснато се развива в тази насока, непрекъснато подобряваме технологиите, с които така семействата, взимайки избора си за съхранение в нашата компания, знаят, че са спокойни, именно взимайки такова решение. Ще ви издам една малка тайна, че ни предстои включването в пакетите при съхранение на стволовите клетки, специален генетичен тест, който обхваща анализ на самата проба. Това е златният стандарт при избора и при едно евентуално лечение. В трансплантационните центрове винаги се прави такъв генетичен анализ на самата проба. Съвсем скоро за всички семейства, които са се доверили на нашата така компания, ще имат възможност да научат и за тази възможно, защото, пак казвам, не е за подценяване. Така цикъла при едно евентуално съхранение ще бъде завършен. Тоест, от една страна ще знаят, че имат качествен материал, от друга страна знаят, че имат специален генетичен тест, който им дава възможност, ако възникне заболяване, то да бъде използвано и да бъде приложима тази проба в трансплантационните центрове. Ти си израснала сред изкуство. Всички знаем за Никола Гюзелев, майка ти, която е актриса. Какво още? Тя е като теб, тя е всичко. Тя, да. Какво е да растеш в тази среда, сред тези хора, след, не знам как да кажа, целият този разкош и блясък, който дава самото изкуство като такова? Според мен е най-вероятно отстрани се вижда като привилегия и то е, но това си е абсолютно един нормален живот с всички ниски моменти, високи моменти, падения, радости и тъги. Със сигурност има една тежест, винаги са ме питали, нали, дали от името или дали от самите професии, които са те, защото някак си са издигнати на, особено баща ми е издигнат на някакъв пиедестал. И в дадени моменти се забравя, че той също е човек, беше човек, нали? И то абсолютно всеки ще ти разкаже, нали? И аз до ден днешен продължавам да чувам и да слушам истории от дали от ученици, дали от негови приятели, е много хубаво, защото виждам някои моменти от живота му, в които не съм била. И наистина просто абсолютно нормален човек, който обичаше да стои вкъщи, да събира приятели, да говори за живота, да пие вино и да си прави кефа, както се казва, нали? Къде е по-различно? Къде се чувстваш по-себе си? В Италия или в България? За момента бих казала в България, защото от 12 години съм тука, което пак е по-малко от времето, което съм прекарвала в Италия. Последните години Италия ми е място, на което ходя като за почивка, за разходка и така нататък. Даже това се смех и с Джуджи наскоро. Викам, моля ти се, разказвай ми за Италия, защото ходите повече от мене напоследък. И то на места, на които или съм била като много малка, или не съм била. Нали? Парадоксално може би звучи. Обаче всеки, който отива в Италия, ми се казва, сега кажи ми тук какво, къде, как. Нали? Викам, не знам всичко, хора, моля ви се, аз се уча и от вас. Италия може, тя си е там, някак си аз имам спокойствието, че тя си е там, аз знам, че
винаги във всеки един момент просто паля колата или взимам един полет и съм си у дома пак, независимо динамиката на живота. Тогава ли откри страстта си към храната, към продуктите, към готвенето, към начина от това да видиш едни продукти на масата и после да ги видиш прекрасно аранжирани в чинията? Вероятно да, защото когато живеехме в Бояна, в нашата къща, там винаги е било традиция да идват приятели, да идват гости, още и майка ми, нали, тя се занимаваше много и някакси. Покрай това, че татко беше повече в къщи, си бяхме заедно и реших, че експериментирах в готвене, така да се каже. А до този момент знаеш ли изобщо да готвиш или такива бегли опити? Бегли опити. Да, в Италия си готвяхме с майка ми, със сигурност, но някак си не го почувствах да, така да изригне в мене някаква такава страст. Аз обичам да събирам хора, приятели, даже като го правя за другите ми е по-кеф. Сега, като ме чуят моите приятели, си ще кажат, не е вярно, не е така, защото когато се събираме, някак си заради динамиката и забързаното ми ежедневие, пълно винаги с хора, когато се видя с близки приятели, сме на домашно, аз обичам да седна и просто да ги слушам и да ги наблюдавам и да си почивам в същото време, нали? И така се случва, че почти никога не готвя. Да. Но това е период, нали, със сигурност скоро един ден, нали, аз си го представям винаги, нали, просто събирам хора и си правим, даже заедно готвим и така нататък. Така че нещо, което ще го има със сигурност. Пролетният сезон е сезона, в който едно от най-важните неща, които ние трябва да направим, за да е сияйна кожата, да започнем да използваме по-активни слънцезащитни кремове. Защо го казвам и кое налага това? По принцип, кожата през зимата може да остане не толкова защитена, освен ако не караме ски, но всъщност при едно рано слънцегреене тя остава не толкова адаптирана спрямо УВ лъчите и това налага едно по-активно използване на слънцезащитни филтри. Има редица проучвания на редица козметични фирми, които показват, че вече не толкова бръчките тревожат дамите и мъжете също, а всъщност качеството на кожата. И сега цялата естетична и козметична индустрия се насочва вече към качеството на кожата. А по-светлите или по-тъмните кожи са податливи именно на тези влияния на околната среда, появата на петна, капиляри? По-светлите кожи са по-предразположени към образуване на различни капиляри, т.е. те стават по-видими, защото светлата кожа, при нея капилярите се открояват изключително активно, те са и по-чувствителни при различни атмосферни влияния, слънце, вятър и общо взето светлите кожи така са по-податливи да образуват и там капилярите са по-видими. Но да, при матовите кожи има пък една изключително активна проява на пигментациите, така че мелазмата, това е пигментация около бременността или около хормоналните промени след 50, тя е по-често срещана при тъмните кожи. А какви са възможните начини за третиране? Най-често се правят хирургични интервенции. Сега, ако са обикновени себорени кератози, може да се използват и по-стари методи, като течен азот, могат да се премахват с електрокоагулация с ток, могат да се изпаряват с плазмаш, има такива технологии, които са по-съвременни, но винаги трябва да се прецени от лекар-дерматолог. А те променят ли се в зависимост от степента на слънцето? Например, изявяват ли се, да кажем, през лятото по-силно, по-тъмен цвят да придобиват или нямат такива, влиянието на слънцето не оказва върху тях никакво въздействие? Да, зависи от вида на пигментното петно. Има пигментни петна, които стават по-интензивни
по време на летния сезон. Има пигментни петна, които се появяват по време на летния сезон. Има бенки, които се увеличават, и фиброми след бременност. И затова е добре да се прави една периодична консултация веднъж на 6 месеца, да се оглеждат всички структури. Има и такива кампании специфични, които са безплатни. Така че е добре да се консултирате за, специално за пигментациите, наистина тук с особено внимание така. Споменахте COVID и носенето на маски, с което бяхме задължени всички, използвахме много дезинфектанти. Вие казахте, че тогава може да се появи и акне при по-възрастни хора и то се третира доста по-трудно. А има ли вероятност при третиране на акне, за този конкретен случай говорим, да останат белези след това по кожата? Много често, за съжаление, след акне остават белези. Това пак зависи от типа кожа. Светлите кожи са по-склонни да образуват белези, по-акнични. Но това зависи от типа кожа, зависи от еластичността на кожата, зависи от това как е третирана кожата по време на заболяването акне. Така че да, наистина остават такива пигментации или вдлъбнати белези, които изключително трудно се третират. Там вече трябва да се прилага апаратна терапия или комбинирани методи, апаратни процедури плюс мезотерапии, за да може да се запълват белезите и да се активира кожата, да си произвежда колаген. Но така или иначе, пресушаването на кожата с дезинфектанти, както и с измивни продукти, прекалено агресивни, не действа добре в тези случаи, за тези проблеми, защото те водят само до контактни дерматити, до усложняване на ситуацията.